Сега ще направим една муха тип парашут. Това са изключително популярни имитации на майски мухи. Под общото наименование е Parachute Flies. Тяхното име се определя от типа на хакела, който не е перпендикулярен на куката, а е успореден на рамото. Мухите по този тип могат да се връзват на абсолютно всякакви номера от 8 до 10 до може би най-малките 18, 20 му дори. Поради своя отпечатък във водата, лично аз страшно много ги харесвам. Ловя много често с тях и съответно с достатъчно добър успех. От друга страна, малко се уморих да обяснявам по интернет как се връзват тези мухи, така че по-ми е лесно да снимам една от тях. И то може би няма да остане с една муха, защото има доста различни варианти на връзване и на чучето, и на опашките, и на тялото. Така че може би ще направя поне няколко типа парашути. Но да започна с един от тях. Прихващаме монтажния конец на куката. За опашка използвам перо от скалпно питя. Само няколко васинки. Опашката на куката трябва да е равна на дължината на рамото. Ето така можете да се измерите. След което ще монтираме чулчето. За опашка, освен васинки на перо, може да използвате ето такива готови микрофибри или четка от дамска четка за грим или нямам никаква представа за кое. Може би в някои от другите парашути трябва да вържа с тях, защото и там и други техники. За чулчето, по принцип също има добри материали, като в този случай Tenco AeroDry. Аз имам и на Veneyard един хубав, много твърд антрон. Съветвам също на FlySCEN има материал, който може да се купите в България от BFC. Отрязвате едно парче от антрона и спрямо големината на куката го разделяте. В случая ще го разделя на две. Един от начините за връзване на чулчето и да се монтира с няколко витки на рамото на куката, след което да се сдвои и с монтажен конец да се обмотае. Този начин може да се използва при по-малките мухи, когато се гони някакво много тънко тяло. В случая на този 13 номер Tenco 103 BL ще монтирам чулчето по друг начин. Монтирате го с няколко намотки. След което ще го срежем на 3. Първо ще срежем една трета от него. Леко с пръстите се сдръпва отрязаното. Правят се още няколко намотки. Отрязва се още на трета. Отново се издърпват изрязаните.
Естествено, може на повече част да го срещи. Ето така, ще добавим още една, за да стане по-ясно. И малко при опашката отрязват и последната част. По този начин тялото ви вече има тейпър. И след това, когато навиете дъбинга и рибните с конеца, конеца няма да ви потъва в рибинга, защото отдолу има твърда основа. И тялото ви вече е консолидно. Пред чулчето правите няколко намотки, за да го подпрете. И той вече се стои нагоре. След това го обмотавате по този начин, за да направите леглото на хакера, който ще поставим в последствие. Аз съм нагласил един светъл микрофайен дъбинг за тялото, който ще ребна с тъмно кафяв конец. Монтирате конеца за риб. След това завъртаме енгемето на 90 градуса, за да ми е по-удобно да има място за ръката да поставя дъбинга, защото иначе челюстите пречат. И съвсем фино с този супер файн дъбинг го поставяте на монтажния конец. Нямате нужда от много, защото вие така или иначе вече сте оформили тялото на мухата. С така подготвения дъбинг обмотавате раното на куката. Стигайки до чулчето. И след това с конеца в посока обратна на посоката, на която сте навивали дъбинга, навивате и риба. Сега ще направим главограда на мухата, използвайки заешка маска от Хото. Ще вземем малко дъбинг.
След като направим главограда, оформяме една малка фина главичка с монтажен конец. И правим завършва жлъза. Така. С това нашия парашют не е готов. Остава да му сложим хакела. Най-лесният начин за поставяне на хакела. Един вариант е да се заработи в този вид, да се закрепи перото и да се върти така. По-лесният вариант е да обърнете мухата в мегамето. Аз тук ще трябва да вдигна все пак мегамето, за да се вижда. Прикрепете отново монтажен конец. Този път около чулчето. Вие вече сте направили леглото. За хакева, естествено, се ползва най-добре да се ползва някаква генетика. Могат да се ползват и индийски скалпове. Особено за по-големите мухи 10-ки, 12-ки, 14-ки. При по-малките е трудно, защото в индийски скалпове няма толкова тънки пера и къси. Подбирате перо с подходящи волосинки по дължина. Перото естествено, т.е. задължително е да отрежете няколко волосинки от двете страни, за да направите ето този гребен, който ще ви помогне да не се използва перото след като го вършите. Единият вариант, който се използва при по-малките мухи, е перото да се върже успредно на чулчето. Така. След което да се сгъне и да се завърти. Аз ползвам този вариант при по-малките мухи. При по-големите, както и в случая, поставям перото перпендикулярно на чулчето. И с монтажния конец правя няколко осморки. На гребена, който направих преди малко. По този начин перото е здраво и ще тръгне в посоката на въртене. Започвате да вмотавате хакела, като е важно всяка следваща намотка да е под предната. Затова с едно такова движение подпъхвате намотките и така не застъпвате перата от въсинките от предишната. Тук вече е ваше решение колко богат да бъде хакела. По същия начин с монтажния конец внимавайте да не застъпвате осинки. Нормално е да има застъпене, това не е никакъв проблем, може да се изрежат. След това с инструмента за завършващи възли правите завършващ възел отново внимателно под всичките
на мотки на хакела. Той вече отново може да върнете мухата в нормалната й позиция. И съответно да я огледате, ако имате някакви ласинки, които са застъпени, можете с ножица так-так да ги изрежете. Аз почти няма. Чучето. Дължината на кралата обикновено по сухите мухи е един път и половина по-голяма от гапа, т.е. от разстоянието от рамото до острието на куката. Което означава, че в нашия случай кралата трябва да бъдат някъде толкова. Може да приключите до тук. Лично аз малко си разпервам чучето. И добавям просто една капка хет цемент в неговата основа. По този начин втвърдявам около половин милиметър в основата на чучето власинките. И те стоят малко по-разперени после при риболов. Това, което остава, е малко да разбредаме торакса. И вашия парашут е готов. И така, вашия парашут е готов. Лично аз съм направил поне стотина парашута тук последните две седмици. Ще имам достатъчно с какво да бъде този сезон. Различни по форма, по големина, най-вероятно и ще отделя време и да ги снимам различните модели. Може би ще направя още няколко филма с по-малките парашути.